точка. 11 августа 1877 година. Нека носим и още срама по челото, синила обича следи от теглото. Нека спомен люти от ни на позор, да висне като лък в нашия кръгозор. Нека ни отричи историята, века, нека е трагично името ни. Нека белай се стара и нови батак в миналото наше пъля своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупените окови и дирите стигни. Повръта ни и още от комода стар. Нека тъс свобода да ни бъде дар. Нека, но ние знаем, че в нашето натално свече нещо ново, има нещо слабо. Що гордо разступва нашите гърди и в наши чувства силни и големи плоди. Защото там не иде да връха планината, що небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див, чутовен връх, покри с бели кости и с кърва в мах. На безсмъртен подвиг, паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вече не живее и в нашата история, като легенда грее. Едно име, ново, голямо, антично, като термопили славно безгранично, що отбордава и смима срамът и на клеветата струшава зъбът. О, Шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските дори трепетно повтарят на боярът. Пристъпи ужасни, 12-ти път. Гъски орди лазят в урвата дива и тела я стелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сулейман безумисъл, че върха пак и вика: Тъпчете! Там осъраите! И орди не тръгва с викове сърдити. И Аллах гръмовно въздуха разпра. И върхът отговаря с други викора. Дружини. И снова дъжд с куршуми кавани и дърве. Дружините наши от близка ни скърви. Пушкати отблъскват. Без сигнал, без ред. Всяко гледа само да бъде напред. И като геройски на смърт да изложи. И един брат на мъртът да положи. Пушкала текнат. Турците ръват. Насипи налитат. И падат, и мрът. Идат като тигри, бягат като овци. И пак се запръщат, българи от ловци. Като лугове тичат по страшни редът, не сещат ни шега, ни жажда, ни труд. Отворът е люд. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види и братските орли не хвърчат към тях. Нищо! Те ще паднат, но честно без страх. Кашипа спартанци по сганта на Ксеркс. Таласите идат, всички на Штрекса. Последният напън вече е на сло. Тогава Столетов, нашия генерал, ревно горолонно. Млади ополченци, венчайте България слави венци, на вашата сила царят повери прохода войната и себе дори. При тези думи силни, дружините горди, очаква геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират каналито газ, патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрът пред цяла вселена на то славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа. Той е връх високи, тя ще ни съзрее. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всяко и камък бомба. Всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърви изчезнаха там. Грабайте телата, някой се изкряска. И трупове мъртви фръкнаха за вчаска. Къде уни черни на черни рояк, като разтърпалят, като живи пак. И турците тръпна друг път не видели, в едно да се бият живи и умрели. И в въздуха цепят с демонийски вик, боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, желая се среща железни си гърди. И фъля се с песни свирепа да сеч, като виждат харли, че умират вече. И до новолни по-нови, от орди и вашки, кълтът потопяват, орляка и наш. И още миг ще падне заветния хълм. Изведнъж Радецки пристига с гръм. И не си още Балкана, що буря захва.
плаща, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дигна, като някой е, от турба на турба,